Аз съм Zuraspol BG и днес ще играем Critical Ops. Една дума, това е, да го кажем, CSGO за Android. Може да се свали и на компютъра, но по-голяма сигурност е за Android. И ми ще играм в канала. Така... да се пане в отбора с повече играчи с апгрейднати оръжия, че е просто много лекички патрони. Така, почваме. И ще игра в терористи. Водата. Ще съм с LG. И... ще съм... Полицайите са в канала. Много... Никс ми ще се скрие. Какво стана? Къде за стената? Спамаме точно при полицайите. Ето ги, долу са. Ето, че полицайите са тук, ще ги примаме. Хедшот! И къде ми стреляше? Направих хедшот. Камон. Тук са. Мъртви са. Хубаво, че играят по-добри играчи. Така... то почти всички полица са избити, но някои са зад мен. И това не ми говори на хубаво. Един е жив. Трима, двама! Вече един. Ето там са. Ще го пипна. Ето го. What the fuck? Не можах. Убих един, но повече не можах. Те са трима. Ето го. Този играч е доста добър. Сега ще вървя по него. Уби го. No. Просто не можах да разбирам. Пази се!
Много исках това да бъде полицай. И той да не знае, съм зад него. Така ту. Фак! Уби ме! Просто почти беше невъзможно. Ще слизаме с този пич. О, тук избили са ми играчите. Пич, какво толкова стреляш? Печелиме на... Много. Назад съм го. След 2, 1 и почваме. Я сега да видим къде сте полицайчета. Тук са. Оу, но! За много малко не ми достигна. What the fuck? Този тъп ли е с пистолет? Не ми дава. Не! Той е с снайпер. Мамка му. Вземи с този снайпер, приятел. Ще качим малко на кула. О, ето ли е? Но това е терорист. Къде е? Пипнах го. Някой ме превари да го види. Въртаве. Ой, тук са. Ой! Някой ме дегне. Така, къде са тези мръс? Ето ги! Това малко! Патрона му минаваше между краката. Мамка му! Водиме, но с много малко имаме шанс. Кой е лепнал? Терористите ли? Мислите, дано да не. Както се казва, елате пиленца, при батко не ми пеете. Тук е. Хайде в главата! Защо? Колко пъти го ударих? Хак! Този хак! Много пъти го ударих. Уау! О, взех апгрейднато оръжие. Виж как стреля. Махам се тук.
вижте, апгрейднат снайпер. Но, къде беше този? О, но не, пада ми батерията. Защо продължаваме? И хора, само да ми свърши тази игра. О, 38. Само да ми свърши тази игра и спирам. Тук е. Ох, я само съм терорист. Откъде ми стрелят? Не знам какво става това. Днес просто не ми е ден. Този път последен рунд. Не! Еми хора, това беше всичко от този клип. Чао!